Значи той ни взе хляб. Аз хляб не искам. Не, бе, не искам хляб, бе. На Милен ще му дадеш... Ти ще припека хляб, бе. Жоката. Колко? Колко ме? 9. На Милен ще му дадеш един постен таратор. Значи ти са ерен, защото от кратите ти много напълнява. Ти ще му става. И всичко да е разделно. Водата отделно, млякото отделно. Красивото отделно. Красив. Тарелка. Той си прави. Колко е, мак? Ти сега ще ги измий през газа, ще ги скара, бе. Аз си без ти тогава. Значи, ще тарелка. Ще почне тарелката. Отиде отзад на Две опашката. пилешки паржоли. Моля те. Не, моля те. Две пилешки паржоли. С... Той ще ги забрави после. Толкова къл да имаш, докато се надееш, ще помни, че има тарелки. Да. Добре, друго. 7,20 до сега. Така ли? Добре. И един шницел, бързни картофи, Лионски. хляб. Лионска на... А защо нямате лионска на един ските? Това е. 10,60. Това са тарелките. Не, и това шницел. А? Това шницел. Той не знае каква е тарелка, пак е. Всичко в тарелка. Всичко в тарелката. Той днеска няма да еде. Аз съм много хубаво. Там му така хубава, не? Това е вчера. От вчера, да? Дроп. Зеленко сол. Ооо! Зелен сол. Грова много Много припържи. препържен, да. Твърд е. Какво ще взеш тия, братя? Колко пъти съм ял, се твърд ми се пада. Ми не знам какво ще ям аз. Шницел ще ям. Не ми харесва този дроб. Твърд е. Шницел с картофи ще капна. Милен, вече можеш да ставаш. Глей той. Глей. Ете. Това са 11 лева. Митко, тарелката. Да. И все първи се става да учи, най-отзад. Вчера видя ли го, за да ме изпива ли събра половината маси тук с Не, вчера миналия ден. Миналия ден бе. Ахмак. Вчера. Един шницел, сега с домати. Истински, български. Миналия път споръчах с домати, ми дай краставици. Това беше миналата. Един път е станал. Това път споръча с красавици. Чудо с сливи. Ja, bez slivi. Već klikla i na koliko ovaj. Шницел да прикапавча, доматите отдал. Ne, искам. Ще се обажи там. Я го прочета назад. Последните тук. Ти от последните там? Ще го толстил. Няма, аз ще и да снимам недоволни тема. Реших, че... Дай мани с опашка да правим. Пържен дроб, пържени картофи, един таратор в хало. Лък ти бе!